Извинете. Колко ви е часът? Excusez-moi. Колко? Единадесет и 5 минути. Малко се притесням аз, но ще се ушлайф аз. Разбираш. Моля да ни остава с има много работа. Excusez-moi. Значи по-късно ще се смеем. Секунда, моля ви, господин, значи какви са тия нахални репортери, моля ви се, не мога да си такова разбираш ли, моля ви се, младоженеца малко уважение, жена ти реве там направо, моля ви се. На това фактически няма за какво да го отваряш, защото си има дупчица и можеш да се огледаш. Та-на-та! И дигаш камерата. Чиш! И те така. Не, може... И като ми се открие. Малко няма се хвам. Че много го нося като рапер. Се забавен. Чакай, братле, разбери ма, че съм над тези неща, бе. Не съм се разкочил до страната. И сега вече съм като ромски... Сега вече. Снимай, бе, братле. Чай, че не съм свършил... Ако искаш, не забавяй, казвам. Значи, гледай, бе,